според някои, но всъщност за първи път в София ще бъде представен спектакъл Beauty and the Beast, който премиерно беше представен преди година и половина именно в България в Етничния театър в Пловдив. Колосалният успех на този експеримент тогава доведе до това, че Тария и нейния менеджмент и нейните съучастници решиха да продължат това приключение. За щастие, ние отново избрахме България за началото на настоящото провед. Тария Турнен Майка Рана заедно с оркестър. Ние отново ще използваме изключително талантливия вече изгрялата диригентска метал звезда в България Левон Манукян, който вероятно сте забелязали през миналия септември дирижира оркестъра, който съпътстваше Фишки Анатема. Така или иначе, концертът е в зала 1 на сега в събота. Тези дълго още вчера, защото започват след малко репетициите. Има няколко неща, които трябва да ви кажа в движение. Ще ви обясня какви са правилата за снимане в края на концерта. Ще ви обясня какво става с деца до 7 години. Има една молба и тя е свързана с това, че Наоми, дъщерята на Тария, е само на 8 месеца, а личният живот, това е лично, за да се спазва личното пространство. Затова ви моля, просто не изчакайте с фотоапарата, защото детето, освен всичко, е преживяло 24 часа полет. Alright, so welcome back. Thank you very much. Thank you. Тария и Майк казаха благодаря. So, why start the tour from Bulgaria again? Why not? It's amazing to be back here so easily. We have had, because it's been Mike been working with me since 2007, and every time we've been here together. No? Have you been here alone? Without me?